И така, здравейте, скъпи рачета! Следващия знак у нас по зодиака е Рак. Нека сега да погледнем предстоящия новия месец. Разбира се, могат да гледат асцендентни раци, луна в Рак и по слънчевия знак Рак. Какви послания и напътствия има за вас за предстоящия месец ноември? Теглим първата карта от картите на еднорозите. Бъдете себе си. Каква красива карта! Еднорог, дете и над тях гълъба. Вие сте прекрасен човек. Радвайте се на възможността да бъдете самия себе си. И така, какво иска да ви каже тази карта? Понякога вие се съмнявате, че не се харесвате на хората и тогава се опитвате да подражавате на някой. Например, говорите или се обличате като човек, който ви харесва, като човек, който сте видяли в шоу, например, по телевизията, на човек, на който се възхищавате. Тази карта иска да ви убеди, просто да ви убеди, че вие сте прекрасни, без да се стараете да подражавате на някой. Вашите дела ще се случват много по-добре и вие ще се чувствате много по-щастливи, ако останете такива, каквито сте. Може би самото обкръжение, може би самите хора около вас се стараят да ви променят. Да, промените са неотлъчна част от живота ни, но винаги в нас има модели на поведение, които могат да се подобрят, които могат да се изчистят, но в никакъв случай не се старайте да се превърнете в друг човек, защото помнете, ако хората около вас, които искат да ви променят, са ваши истински приятели, те ще ви обичат такива, каквито сте, каквито всъщност сте и нямат да пробват да ви превърнат в нещо ново и нещо различно. Те могат да ви посъветват и да ви помолят да се откажете от някакви вредни ваши навици, но никога няма да се опитат да ви променят. Така че прекарвайте повече време с истинските си приятели, а не с тези, които не ви разбират. Помнете, тази карта отново ви напомня. Нещата ви ще се случват много по-добре, ако се доверявате на вътрешната си интуиция. И вие въобще, раци, сте с много силна интуиция. Вашия покровител е Луната. Това е сигнификатора на нашата интуиция, на нашето подсъзнание. Вие сте невероятно интуитивни. Следвайте своята интуиция, доверявайте си я, доверявайте и се. И дълбоко в душата си знайте, че всичко, което се случва, точно по този начин трябва да се случи. Защото вашата вътрешна истина, вие действате по съображение с нея.
Така че, за да изпълните вашата мисия, вие сте длъжни да останете верни на себе си. Мисля, че през този месец, скъпи рачета, така миличко ми идва да ви нарека, просто ще бъдете така провокирани от някои ваши приятели в обкръжението да се промените, но да бъдете променени по техен образ и подобие, но вие сте много интуитивни, така че следвайте вашата интуиция, а не следвайте чужди съвети и не взимайте под внимание чужди влияния. И така, следващата подсказка за месец ноември за вас от ангелското таро е сега ще разчетем посланието. Какъв красив замък, имение. Каква красота! Картата говори, вашия труд и искрени усилия ви водят до чувството на безопасност и финансова независимост. Вие заслужавате да си вземете почивка, време е за почивка и да се насладите на щастливия, прекрасен живот. Който сте създали. Може би е време да отпразнувате едно прекрасно събитие, като годеж, сватба, покупка на нов дом или раждане на дете. Скъпи рачета, през месец ноември вие ще се насладите на почивка, може би ще заминете някъде или някои от вас ще бъдат поканени на празненство, някои ще бъдат поканени на рожден ден, на годеж, на всякакъв вид тържество. Насладете се на почивка, стига сте работили. Време за почивка и весело празнуване. А сега посланието от картите на Исус за вас, скъпи рачета, през месец ноември. Вашия небесен баща казва: знайте, че имате нужда от всички тези неща, които ви се случват. От Евангелието на Матея. Просто знайте, че всичко, което ви се случва, имате нужда от това. Да ви се случва точно по този начин. Днес бързам да изговоря всичко и на моменти гълтам някои от думичките, за което моля да ме извините. И така, следващата колода карти, планина, върхове, планина, от картите на Мария Ленорман. Скъпи приятели, през предстоящия месец
ще е нужно да преодолявате някакво препятствие по пътя си, за да достигнете сами до върха на планината. Виждате ли, тук е най-високия и стръмен връх на планината. Така че ще се сблъскате с някакво предизвикателство, може да е в финансовата сфера, може би изплащате дълг, кредит и в момента се затруднявате да го платите, или пък нещо в друга сфера от живота ви ще ви предизвика, ще ви е трудно да се справите, ще има съпротивление. А другата трактовка на картата е при някой от вас ще има очакване. Просто много дълго очакване. Очаквате от дълго време някакъв въпрос да се разреши. Може би нещо в любовта дори. Може би някакви временни трудности, които ви пречат да заминете на мечтаното пътешествие или командировка или нещо във всяка област от живота. При всеки ще се проиграе по индивидуален начин, но вие ще се сблъскате с предизвикателство или ще сте в така доста дълго очакване да се случат нещата. Така че, скъпи рачета, поздравявам ви, желая ви наистина един много щастлив нов месец ноември. Обичайте се и бъдете обичани. Аз също много ви обичам. До нови срещи!